Аз съм Куко и както виждате, това е нов епизод, в който ще ви покажа аз къде живея, какво правя и нека да започваме. Както виждате, това тук е моят телевизор, ако не виждате де. Това е моят домашен любимец, който може би сте видяли, казва се Пухчо, казва, че е женско, колко е сладък, там бъркочи, тук между другото има, бъркочи и всичко. И оставяме отпадъци там за камината, ето там. Тук ми е компютъра, нали, който може понякога да качвам на него. Там показах. Нагоре е моята стая. Тук са ни закачалките, както виждате. Тук е банята. Нищо особено. Огледало, което се виждаме. Така. Влизаме в кухнята. Обикновена кухня, малко телевизорче, масичка, дето обядваме, пиша, ям. Тук не трябваше кекса, защото не съм го ял. И тук обикновено хладилник, само с магничета, разбира се, както чай се отръпна, мога да ги видите всичките. И показвам го. Това е. Сега излизаме. И ако ви е харесал, може да лайкнете, комент. И до скоро, ако събера 2 или 1 лайка, може би ще покажа и нагоре какво става. Така че, чао!